Здравейте, вие гледате Code Fashion TV с мен Златин Иванова. След броени минути предстои да повдигнем завесата на 12-те годишни награди BG Модна икона. Гледайте! Професор Стойков, здравейте! 12-та церемония BG Модна икона. Благодарим за поканата отново да сме тук при вас. Кажете ми, как се чувствате след като успяхте да реализирате и тази церемония в тези трудни времена? Отложихме церемонията по обясними причини, но аз мисля, че това е за хубаво, тъй като ревю спектакъла се обогати. Много интересни, оригинални идеи хрумнаха на самите дизайнери. И това, което безспорно трябва всички ни да радва, е, че това затихване и отминаване на COVID ни напомня, че без красота и без стил не можем. Още повече, когато става дума за най-стилните и най-успешните българи. Какво се промени за тези 12 издания на церемонията? Не бих казал, че са се променили критериите. Ако нещо се е променило, това е самото време, което ни променя всички нас. Имам предвид не само стила и начин на обличане, начин на мислене. Може би най-важната промяна е, че благодарение и на събитие като BG Модна икона, стана възможно хората по-ясно да осмислят връзката между стила им и професионалния успех. Връзката между начина на обличане, начин по който те изглеждат и тяхната репутация, техния имидж. Това съм сигурен, че се е променило и разбира се към хубаво. А какви са вашите наблюдения? Стара ли се българският мъж и българската жена наистина да поддържа този имидж? Трудно е да се говори обобщено, но това, което категорично трябва да кажа, е, че има голяма еволюция, естетическа еволюция, стилова еволюция, културна еволюция. Успоредно, казвам го със съжаление, с примерите за кич, за фалш, за имитации, все повече са ярките образци, които показват как трябва да изглеждат съвременните мъже, съвременните жени и че всъщност да изглеждаш по определен начин, това означава сплав комбинация на характер, ценности, компетентност, култура, душевност и чувство за вкус и мяра. Трудно ли беше избирането на тази годишните победители? Винаги е трудно, тъй като номинациите надхвърляха 100, но в крайна сметка аз мисля, че достойни хора получават награда BG Модна икона 2021. Между тях трябва да изброя по категории, ще ги кажа в категория бизнес госпожа Таня Скринска, тя за втори път взима тази награда, в категория телевизия Натали Трифонова, популярна водеща и лице от BTV, в категория музика Есил Дюран, в категория изкуство Иво Ръков, в категория медии и журналистика Николай Дойнов, популярно лице от Нова телевизия. В категория изкуство има още един представител, а това е харизматичната актриса Саня Борисова. Всички тези хора и със своя талант, със своите качества, със своите изяви, публични, артистични, делови, те служат за пример на новото поколение и на цялото общество. Защото съгласете се, че лицето на днешната медийна култура е доста
разядено от фалшивите знаменитости, от виртуалните тарикати. И именно за това БГ модна икона е символ, знак и една висока норма за това, кои хора трябва да служат за пример. Така че това е преценката на Академията за мода, това е преценката на журналистите, които пишат за изкуство, за лайфстайл и за моден дизайн. Благодарим за това интервю и още веднъж поздравление от екипа на Code Fashion TV и за избора ви, и за това, че 12 поредни издания вие поддържате и утвърждавате модата и стила в България. И аз благодаря, успех на Code Fashion, обичам ви! Здравейте, аз съм Есил Дюран, вие гледате Code Fashion. Есил, здравей, радвам се да те видя. Поздравления днес, напълно заслужено ти беше отличена като модна икона. Кажи ми, очакваш ли го? Не, разбира се, как аз съм толкова приятно изненадана от това признание, такава огромна чест и толкова отговорно всъщност, сега започвам да осъзнавам колко отговорно това и се шегувам вече, защото за първи път през живота си, знаете как преминаха 20-та година, как премина и 21-та почти преминаваше така, си бях купила спортни долнища, които станаха страшно актуални. Разбира се, все още не ги бях облякла и сега си казвам, много навреме идва подобно признание, за да мога да ги изхвърля преди да съм ги облякла. Шегувам се, разбира се, просто това е наистина огромно признание за мен, за всичко, което така правя от 2013 година. Предполагам, че всичко е абсолютно свързано с моята дизайнерска дейност, с начина по който аз се представям, с начина по който излизам на сцена, представям песните си и въобще така се движа в шоу-бизнеса. Огромно наистина признание. Много съм благодарна. А как би описала своя стил? Класически. Класически с елементи на шоу, с холивудски блясък от време на време, когато е необходимо, с огромна доза артистизъм в класиката, с огромна свобода. Всъщност това са като една така, като един букет от и подправки в класиката. Точно заради това съм избрала и този си аутфит за днес. Първо, че събитието е през деня, изисква вече съвсем друго приготовление. Второ, че аз обожавам класическата визия, като корсаж с панталон, нещо, което сме си откраднали много сериозно вече от мъжкия гардероб, с блейзер в мъжки стил, с огромните така подчертани рамене, въобще и то в ретро стилистиката. Така че винаги съм казвала, че ако наблегнем и заложим на класиката, след години, разглеждайки снимките си, няма да се ужасяваме и ще се харесваме винаги.
Гери Дончева, а вие гледате Code Fashion TV. Екстравагантна, както винаги, до мен е Гери Дончева. Здравей, Гери! Радвам се да те видя. Свикнала съм да те виждам в ролята на водеща, но днес разбрах, че няма да бъдеш водеща. Ти си гост. Как се чувстваш така, като предаваш щафетата на друг? За мен ще е щастие да наблюдавам всичко случващо се от първи ред и да аплодирам моделите, дизайнерите и най-вече наградените с тази престижна награда модна икона. Имахме една различна година, сега следва и различна водеща да имаме. Така трябва да има динамика, за да може специалното събитие да се открои по един запомнящ се начин. Вярвам, че моята приятелка Марина Кискинова ще се справи отлично и пожелавам на събитието да отличи най-добрите модни икони за тази година. Кажи ми, като човек, който е постоянно в публичното пространство, който нон-стоп обикаля по събития, имаш наблюдения как се облича българската жена, българския мъж, според тебе справяме ли се? Определено се справяме. Особено българската жена е все по-европейско настроена. А и сега с тези дигитални комуникации, до които имаме постоянен достъп, ние станахме едни по-глобални хора с постоянен достъп до модата. Така че е много лесно, ако искаш и се стремиш към това да изглеждаш добре, да свириш часовника си с една или друга култура, било то японската модна култура или европейската, или дори американската. Смятам, че се справяме, а и всички гости тук го доказват. А ти самата как би описала своя стайлинг? Моя стайлинг е удобен, ексцентричен, екстравагантен, според случая. Благодаря ти, Гери. Пожелаваме ти да се насладиш на церемонията днес. И аз благодаря. На наградите БГ Модна икона си говоря с Максим Бехар, който е и носител на тази награда. Здравейте! Ще ми кажете ли... Добър ден от екипа на Code Fashion и от мен. Ще ми кажете ли какво трябва да притежава един човек, за да бъде определен като модна икона? Това може да ви каже само журито, разбира се, както и професор Стойков. Но според мен човек трябва да има стил, да бъде много позитивен, да умее да обединява хората. И когато имат тези вътрешни чувства, това се отразява и на начина, по който се облича. А пък модата до голяма степен е облекло, но не само облекло. Модата е излъчване, модата е и настроение, модата е и добри послания дори. Забелязали сме, че вие винаги се обличате в костюми, винаги сте стилен. Какво бихте посъветвали господата, които не обичат да прибягват до костюми, така са ги оставили на заден план? Костюмите, вратовръзките нямат никакво значение. Важното е човек да се облича така, че това да му идва отвътре. Той да се облича така, както чувства. Много е важно, разбира се. И не бих акцентирал чак толкова на официалното облекло, колкото на добре подбраното, цветово. Разбира се, трябва да има добра комбинация. И отново, най-важното е човек да се облича така, както се чувства, както му идва отвътре. А кой е вашият любим акцент в облеклото? О, те са много. Започвам сутрин, когато съм под душа, първо си мисля за връзката, която ще сложим. И от връзката идва ризата, и от ризата идва костюма, и от костюма идва колана, и от колана идват обувките, и часовника, и всичко останало, кърпичката, разбира се. Нямам любим акцент, но може би най-дълго време прекарвам върху избора на кърпичка, която да си пасва с вратовръзката и на очилата, разбира се. Тъй като очилата, освен всичко друго, са и необходимо бижу.
Значи вашият код фешън е детайлът. Аз мисля, че всеки cold fashion трябва да бъде акцентиран върху детайла. Детайлът е супер важен във всяко едно отношение, но в облеклото особено, защото е много видим. Благодаря ви много за това интервю. Успех желая на cold fashion и разбира се на вашите добре облечени, с вкус и акцентиращи върху детайла зрители. Благодаря ви. Здравейте, намираме се на церемонията BG Модна икона. Как се чувствате днес в тази прекрасна обстановка? Ами, Злати, благодаря за поканата да поговорим за церемонията и награди. Модна икона, да си добре облечен, да си приветлив, да си усмихнат, да ухаеш приятно. Това е много важна част от така, общото излъчване от аурата на един човек. Особено за нас от шоу-бизнеса, хората, които се срещаме с много хора, в които сме в офиси, които сме вечер на коктейли и прочие. Това е пък изключително важно. Доброто облекло, доброто съчетаване на цветовете. Така, на мен ми беше много трудно. Нали? Изградих си го, научих се. Така че модата е много важна. Тя не е определяща в края на краищата. Важно какво мисли човек, как го мисли, добър човек ли е. Нали, може да си в най-яките дрехи на най-големите западни дизайнери, италианските, и пак да си подлец, който, нали, ние не адмирираме. Тук се надявам, че и на всички останали награди, като както и на вашите, на Code Fashion TV модни, ние отличаваме някаква така хармония между обществено поведение, човещина и съответно външен вид. Като споменахте, разбира се, нашите награди на Code Fashion TV, вие участвате с една кауза за героите на децата в бяло. Ще разкажете ли повече за нея? Ами, аз всъщност не участвам в церемонията ви. Участва сърцето на Code Fashion TV, Мария Бонева, която е видяла и е припознала тази инициатива като част от цялата церемония. Това е една моя инициатива заедно с Българския лекарски съюз, да събираме парички за децата, чиито родители починаха в битката с COVID-а, медици. Да кажем, бащата е бил лекар, всичко тръгна от един лекар от Разлог, то остава две деца на 15 и на 10 години, две момиченца, така че тези момиченца, ние защо пък да не им помогнем под някаква форма, дали ще им дадем 1000, 2000, колкото успеем. Нали, до сега сме събрали 26 000 лева, имаме към 11-12 деца, така че горе-долу се получава една такава сума. Сега вие на 24 юни ще ни дарите голяма част от парите, мисля, че има и още една кауза, и те пари ще отидат към каузата, за което много благодарим. Наистина се надяваме да бъдем полезни и да успеем да помогнем на повече деца. Ами, надяваме се, да, казах ви, че това е част от така, човещината е част и от така, от посланията, от модерния човек, от
цялото светоусещане за един човек. Нали? Благодаря ви много. Моля, успех, Злати. Уважаеми гости, приятели, няколко думи само бих казал във връзка с днешното ни събитие. Съвременната медийна култура и по-скоро нейното лице е проядено от фалшиви знаменитости и виртуални тарикати. Такива хора нямат място тук. Но хората, които след малко ще дойдат на това място, те са оценени най-високо от Академията за мода, за своя стил, за своя професионализъм. Те са истински пример за младото поколение, за цялото общество.
Добре е, че ги има. Добре е, че са тук сред нас. Респект към тях. Благодаря. Носител на приза на Академията за мода БГ Модна икона 2021 в категория телевизия е телевизионната водеща Натали Трифонова. Прекрасната Натали Трифонова е до мен. Здравей, поздравления! Днес беше отличена с приза Модна икона. Кажи ми, как се чувстваш с тази награда в ръцете си? Ами, както казах и по-рано, много съм поласкана, много съм щастлива, защото това е не просто награда за личен стил, това е награда и за постигнати професионални успехи, така че наистина за мен е чест, огромна. Благодаря. Ти работиш в телевизията, доста хора отговарят за твоя стайлинг, но самата ти как описал своя личен? Да, още един път тук е място да благодаря на всички хора, които се грижат за моята визия всеки ден, за всички стилисти, дори за моментите, в които малко ги ядосвам. Така че благодаря ви, че ме правите красива всеки ден. Иначе, ако трябва да опиша моят собствен стил, аз съм умерена, когато се налага, и смела, когато ми се позволява. И аз благодаря. Приза на Академията за мода, БГ Модна икона, в категория бизнес. Това е Таня Скринска. Здравейте, аз съм Таня Скринска, а вие гледате Код Фешън. Модна икона в категория бизнес бе отличена Таня Скринска. Здравейте, поздравления от екипа на Код Фешън ТВ. Кажете ми, какви емоции ви носи тази награда? Благодаря ви много. Много съм развълнувана. Получавам наградата за втори път. И това ме кара да се чувствам изключително приятно, но в интерес на истината го приемам и като ангажимент, защото аз възприемам, че една такава награда трябва човек да докаже, че наистина я заслужава, и аз ще го правя с удоволствие. А какво е за вас модата? Модата е начин човек да изрази себе си. Модата е начина, по който можеш да покажеш на първо четене какъв човек си, с какво отношение си към хората, с които комуникираш. Много ви благодаря. Поздравления още веднъж. Благодаря ви. Желая ви много успех. Драго ми е да обявя, че носител на приза на Академията за мода БГ Модна икона 2021 година в категорията медии и журналистика е Николай Дойнов! На Академията за мода БГ Модна икона 2021 в категория музика е певицата и моден дизайнер Есил Дюран. Носител на приза на Академията за мода БГ Модна икона 2021 в категория изкуство е актьорът и телевизионен водещ Иво Аръков. Модна икона в категория изкуство Иво Ръков и любимата усмивка от Sunny Beach. Здравей, поздравления! Кажи ми, очакваш ли тази награда? Ами, не, да ти кажа честно. Аз, както казах и в моята реч по-рано, не съм свикнал да получавам номинации или награди като цяло, и това беше една така много приятна изненада, защото е много важно да имаш пример в живота, и съм щастлив, че това отличие показва именно това, че съм добрия пример за младите хора, и благодаря за това отличие, че вече съм част от това семейство на умни и талантливи личности в България. Знаеме колко са много. Гордея се с това. Имаме емблематични фигури, които правят България по-известна. Те популяризират България с таланта си, с изкуството, с... Да. А за тебе модата като стил и като излъчване какво означава? Ами като цяло не се старая да мисля толкова върху какво да обличам и как да изглеждам. Тоест аз не мисля за това как бих бил приет. И затова по-скоро съм изненадан от тази награда, защото аз се старая да съм такава фигура, която да се харесвам аз себе си. Да търся това, което аз бих искал да виждам в себе си. И така просто имаше едно
добро стечение на обстоятелствата да съм това, което и останалите одобряват. И... Да, ето че даде отражение, да. Резултат. А сега ние малко преди да пуснем камерата, те попита кога да очакваме Sunny Beach, тъй като много ни липсва. В момента снимаме втори сезон и се надявам, понеже ние имаме така дълга биография с нашия сериал, да. Почнахме, спирахме и така, надявам се вече до година да си се започне втори сезон и да нямаме прекъсване. Стискаме палци и го очакваме. Благодаря ти за това интервю. Yes. Беше много приятно. Носител на приза Академия за мода BGM модна икона 2021 категория изкуство е актрисата Саня Борисова. Саня Борисова е до мен. Здравей, Саня, поздравления. Днес беше отличена като модна икона в категория изкуство. Кажи ми, какво означава това за теб? За мен това е голяма чест, наистина. И както преди малко казах, аз наистина много се притесних. Не очаквах да е чак толкова голямо събитието, толкова важно и значимо. Виждам, че повечето наградени днес почувстваха тези награди като голяма отговорност. Аз съм човек, който не се взима на сериозно обикновено и дори отбягвам това. Все пак съм артист, не е полезно за креативността, според мен. И въпреки всичко много се развълнувах. Голяма чест, много съм благодарна на професора. Щастлива съм. Щастлива съм, че се случва и много скоро след като създадох свой бранд. И така, щастливи съвпадения. Точно това иска да те попитам. Ти спомена за своя нов бранд Саная. Кога го създаде и как възникна тази идея? Тази идея възникна по време на първата ни карантина, първата изолация, март месец. Беше реалност идеята няколко месеца по-късно, на 8 септември миналата година. И така лека по лека развиваме бранда. Желаем ти успех и още веднъж поздравления за наградата. Много благодаря.